Здравейте, приятели! И така, аз съм Жах БГ и днес започвам чисто нов survival на играта Minecraft. Ами, за първо да кажа, ще бъдат около 10 епизода. Охо, тук намерих доста прасета. Около 10 епизода ще бъдат и ще показват как ще се развием. Като за начало, целта ни е да не умираме. Така че, да започваме. Може би ще преместим survival с един приятел и ще играем заедно. Или ще започнем чисто нов. Зависи как ще потръгнат нещата и така. Събрах 6 дърво. Да, извинявам се, аз съм си инсталирал Too Many Items. Имам право да го ползвам, но няма, защото ще е нечестно. Но вие също може да си го инсталирате. Какво се бъркам обаче? Само ето тук ще си взема малко храна. Я умира, майка ти даба. Охо, как ще няма да го убия това прасе, бе. Виж какво е добро. Къде избяга, бе? Значи, има хора, като казват, че цъкат survival, но също си играят с Томея. Аз ви казвам, бах ти болците са. И не искам да виждам никой, но това е наистина много тъпо, защото survival е нещо, което сам си направиш и се радваш, че си го направил. И така хората разбират, че си някакъв добър майнкрафтър. Нали? Това прасе дай доста пържолки. Така, 17. Дева, мече ми се изкъби. Не е честно. Мече ми се счупи, разбира се. Че това прасе го убия. Нацепих всички прасета. Яко! Добре, мисля, чакайте, тук може да си направим къщичката горе. Вие това. Изглежда яко. Правих също една работна маса, не знам що. В това изглежда много яко да се направи. Само ето ще трябва да си заработиме една кирка и после ще трябва да си заработиме и една лопата. Така, първо. Нека. Фак, тай още прасета. 22 ми стигат. За сега. Нека да счупим това. Така. Събрахме 6 коблстоун и те ще ни послужат за направата на една коблстоун кирка и един коблстоун меч. Може да послужат и за коблстоун лопата. Така. Изработихме си вече и такива кобл материали. И дами и господа, вие забелязахте, че имаме cobblestone item. Само секунда първо нещо. Добре. Така. Значи, това е достатъчно тук според мен. Е така. И сега какво? Това тук ще направим така. Предлагаме тук да не е мината. Надолу. Така. И надолу. Сега, така. Първото е мамка му трябва да ходим за дървета. Най-гадното нещо да ходиш за дърво в Майнкрафт. Така. Фак! Как ще няма дървета тук? Адам се не видя, аз не виждам много, защото ми се влаги малко. Сиц. Супер. Само защото малко ми влаги. Сега идвам. Далечно. Така вече по-добре. Якото че има... Намерих си шибания стар крафтинг тейбъл, но имам меча! Сега ще ви убия. Чакай само секунда, те фана. Така. Го фанахте. Супер. Също може една къщичка само сме изкопали. И без това не е толкова яко. Къде е езерото, още по-яко. Вътре в езерото направо. Изглежда по-мощно. Само да няма правя нов крафтинг тейбъл. Дали ще му направя нов крафтинг тейбъл? Да, господа, след малко ще приключим клипа.
говоря за около 5-6 минути. Това убия. Ямамам. Абамамамам. Изяхте. Сега си намеря крастинг тейбъл, ще бъде просто късмет. What the hell? What the hell, няма крастинг тейбъл. Добре, ще я правим нов. Голям раз. Сега нека да взем това шибано дърво. Бах, тук е бъкано с прасета. И ще направим bookshelves. Само те пипна. Fuck you. Ако някои се чудят как да си смалят кръвта, имам преди хънгъра, тия бучетата и тук. Когато цепите мобове през нощта, те ви взимат. Така. Сега обаче, дали ще стане както го мислям? Не мисля. Слизам също така в океана, де. Това ще бъде проблемно. Трябва ми някакво место, което е защитено. Ето изглежда много готино. Ай си има. Перфектно. Дори намерих и клей. Бас кеф. Си поема въздух. Взех клей, мадафака. Така. Добре. Тук също има. Ще го става под къщата. Която ще построя. Така. Сега. И ми свърши. Сега. Аз ще си направя тук един крафтинг тейбъл. Трети за този епизод. Който ще поставя ето тук. Мен да проверя нещо. И скоро приключваме епизода след 30 секунди. Добре, 500 мегабайта. What the fuck? Защо са толкова големи шибаните клипове? Ако знаете с коя програма се правят клипове с по-малка стойност на мегабайтите, моля пишете. Така. И да, господа ми, това беше от мен за този първи епизод и след това следва втори.